Случва ли ви се да сте толкова гладни, че да не може да мислите за друго? Да изпитвате толкова силен глад, че сякаш това да се нахраните е първият и единствен приоритет в живота ви в този момент. Днес в рубриката ни 2 минути от Библията ще говорим за един друг вид глад. Ако сте запознати с библейските текстове и сте чели Библията поне веднъж, знаете, че Исус, докато е бил на земята, често прави паралели с храната и с чувството на глад. Но Той говори за една духовна храна, за глад, който всеки човек ще изпита поне веднъж в живота си. Моят текст днес не е от Новия Завет, а едно обещание, което Бог отправя към света, обещание за нещо, което ще се случи в бъдеще. Стихът, който искам да споделя, се намира в малката книга, наречена на името на пророка, който е написал – Амос. В Амос 8:11 пише: „Ето, идва дни, казва Господ Бог, когато ще пратя глад на земята, не глад за хляб, нито жажда за вода, а за слушането на Словото Господне“. В живота на всеки човек идва момент, когато изпитва глад, да разбере повече за света около себе си. Това е момента, в който започваме да си задаваме най-дълбоките въпроси за живота. Въпроси, които са вълнували поколения учени, философи и мъдреци. Може да прочетете тонове литература по тази тема, но в крайна сметка всеки трябва сам за себе си да намери отговор. Текстът продължава по-долу, че много хора ще се скитат от море до море, от север до изток, търсики Словото Господне, но няма да го намерят. Не защото го няма, а защото не отварят сърцата си, за да допуснат светлината вътре. Те го търсят под дърво и камък, но не там, където то наистина съществува. От малки сме учени да вярваме само на това, което може да бъде доказано и да изискваме доказателства, които да потвърждават истинността на всяко нещо. Но какво става, когато нещо не може да бъде доказано, нито като истина, нито като лъжа? Тогава идва вярата. Бог ни казва чрез Словото си, че когато този глад и тази жажда настъпят, Той ще бъде там. Протяга ръка към всеки един от нас. Затова, драги хора, които попадате на този клип, не знам през какво преминавате в момента, но знайте, че Бог е до вас. И в този момент, когато усещате този духовен глад, Той е там и протяга ръка към вас. Отворете сърцето си и позволете Неговото Слово да направи светлина в живота ви. Ако имате въпроси, свързани с стиха, или искате да кажете нещо повече по темата, пишете ни в коментар под видеото или в лично съобщение и ние ще се постараем да отговорим.